И здравейте, потребители, това съм Гош и в това кратко клипче искам просто да ви попитам на коя игра искате да почне поредица. За да ми отговорите, не е нужно да пишете коментар, просто отидете в описанието и там ще има линк към сайт, където може да гласувате за определени игри, които съм решил, че са хубави и че може да се почне поредица на тях. Изберете една от игрите и която игра събере най-много гласове за нея. Ще започна поредица на нея. Гласуването ще е до сряда, може би. Не знам кога ще кача този клип, но го снимам в неделя. И гласуването ще е до сряда и в сряда ще видим на коя игра сте решили да клип и този поредица. И ще почна поредицата в сряда, ще запиша клипа и може би в сряда вечерта или четвъртък сутринта ще кача клип на тази игра, която вие изберете. За сега може би ще почна само една поредица, но план там може би след 10 епизод от тази поредица, там ще почна и втора поредица, която ще е на втората игра, тази, която е на второ място, сред първата в гласуването. Да, това беше този клип, надявам се да ви проведен сон. И да, отидете в описанието, гласувайте за играта, която искате, поредицата на играта, която искате да видите. И да, това беше този клип. Надявам се да ви харесва, ако така харесайте и се абонирайте. Аз бях Гош и до следващия.